Пред симпатизанти в Долна баня кандидатът за президент на ГЕРБ Цецка Цачева заяви, че силата на партия ГЕРБ като народна партия е да работи в интерес на гражданите, да чува техните проблеми и да търси решения, не само по време на избори, но и след тях. Цачева започна предизборната си обиколка в страната с намерение да се срещне с хора от над 200 населени места. България има нужда от стабилност и само политическата стабилност може да гради позитивен образ на България пред очите на света. Това послание отправи кандидатът на ГЕРБ за президент Цецка Цачева. Тя допълни, че страната ни е станала фактор като пазител на европейските граници при управлението на ГЕРБ. Тогава, когато на ясен глас са заявени позициите, тогава виждате, че и брюкселската администрация може бързо да се задейства и проблемите да бъдат решени. 160 милиона евро вече имаме за техническа помощ, в жива сила, финансова помощ. Председателят на предизборния щаб насочи за пореден път вниманието към качествата на кандидата. И най-важното е, че тя не дели партиите на тези, които формираме парламентарното мнозинство и тези, които са в опозиция. Защото тя знае, че нейната роля е да бъде първа сред равни и тя го прави по възможно най-добрия начин. Цачева разкри, че от кмета на Долна баня е чула рецептата как се печели уважението на хората. Купуването и продаването на гласове е престъпление.